Ще ви представим какво става в училище. Хайде, Ще има кобри. Чуме динозаврите. Снимам. По-добре с тяхен апарат. Ами Михаила, Рая. Аз съм. Я скачам. Сега ще ви покажа още едно. А динозаври! И не искам за това. Мами, пока искам да ги видя. Какво снимаш? Кои са? Че има динозаври. Снимай Пепито, после снимаш и мен. Крокодилът е динозавър. Ама в едно време. Говорим за едно, в петък ще ходим на терен да видим някакви змии. Снимам! Ще снимаш ли по време на пътя? Гърмящи змии. Тя ще снима по време на пътя, гледайте я. Гърмящи змии. Махни са. Чао.